Здравейте! Ако сега си почивате, да знаете, че аз не си почивам, а отивам на училище, защото нормално е, когато живееш в една държава, да знаеш езика на хората. Колко е интересно всичко около мен е в леки сини нюанси. Принципно розовия, синият цвят са ми любимите, макар че се постаравам винаги да се обличам в различни цветове, в зависимост какъв е деня. С тази цел си нося тази чаша. Както виждате колко е хубава. Един мой приятел ми я подари с различни цветове, така че като аксесуар отговаря на цветовете на деня. И могат да бъдат в моите любими цветове: розово, синьо и бяло.